Здравейте, днес ще ви покажем как да си приготвите една много бърза и лесна баница с газирана вода. Продуктите, които ще са ни нужни, са кори за баница, използвам на фамилия фини точени кори, 4 яйца, 250 грама сирене, 70 грама масло. Ще използвам и газирана вода, около 350 мл, но нея ще отворя преди да залея баницата, за да може да не се разгазирва толкова много. В една тава, около 30 см ми е в диаметър размера на тавата, съм сложила малко олио. Сега ще разнеса така с ръка и ще започна да подреждам корите. Тази баница се получава много вкусна, пък същевременно е много-много лесна за приготвяне. Разнасям така просто олиото, да е цялата тава и леко тук, упс, отстрани. Да. Взимам една от корите и слагам на дъното. Ето така. Взимам втора кора и я намачквам. Ето така леко. Поставяме в едната част на тавата. Същото правя с следващата кора. Ето така. Общо три кори, докато ми се запълни дъното на тавата. Виждам го. Ето така. И тук сега натрошавам сирене. То даже май ще го натруша цялото и поръсвам. И отново намачкам кора и слагам. Започвам този път от другата страна на тавата. И така редувам, докато ми останат тук три кори. Ето сега започвам от тази страна, където се съединяват двете кори. Да. Аз виждам ли се? Мерси. Алекс, това не е никакъв вкусно. Чакай, колко кори останаха? Две. Те останаха две кори, няма нищо. Тук останаха две кори, искаше ми се да са три, защото по-хубаво се покрива баница, но и така ще се получи. Слагам сирене. Даже ми остана малко от сиренето, не използвах цялото количество. Слагам маслото да се загрее. И покривам баницата. Ето така, подпъхвам краищата. И последната кора. Чакай, кората за баници вкусна ли? Еми, сурова не. Докато маслото загрява, трябва да започне да се запържва така, ще разбием яйцата. Може ли аз? Добре. Тук в една купа ще разбием яйцата. След като яйцата се разбият, добавяме газираната вода. И ти ли искаш? Аз ще взема. Вземи ги. Така? Да, и тук вътре ги чупиш. Така. Гледайте, аз съм най-добра. Оле-ле, Алекс. Да. Натискам. Ето тук може да ги хвърляш. Взимай. И тук мушкаш пръстите. Оле-ле. Ама, ето. Добре. Разбъркваме ги. Може ли аз? Добре, чакай да видим маслото. Така обаче е много удобно. Нито включвам котлони, директно го слагам и то е топло. Включвам се фурната да загрее на 200 градуса, мисля да пека. Всъщност я загрея на 200 градуса, ако се припича много бързо отгоре, ще намаля на 190-180. Просто и аз още не съм свикнала на фурната, но ще наблюдавам. Не натискай, не натискай. Добавям газираната вода при яйцата. Бъркам до хомогенна смес. Сега ще нарежа баницата и заливам с маслото, защото го чувам, че вече е готово. Давай, бъркай. Взимам нож за хляб, защото много по-лесно ще ми е да нарежа. Какво, мама? Бъркаш? Добре, добре, браво. Ножа, лежа. Ек, срежа. Браво, готови сме. Взимам маслото, ето вижте как се е загряло добре. И сипвам в прорезите, тук където преди малко рязах.
Да, мамо. Да, мамо. И тук отстрани слагам. Ако обичате баницата да е малко по-мазна, може да добавите и повече масло. И сега вече заливам баницата. Като отново първо в прорезите. Тази баница може да направите и с лимонада. Правила съм я. Получава се сладникава, леко сладникава. Ако обичате така да съчетавате сладко и солено, на мен лично много ми допада. Имам рецепта в сайта. Като заливам, изсипвам един черпак, изчаквам малко да поеме и тогава слагам втория. За да не стане супер водна и да се концентрира течността в едно, на едно място. И вече накрая заливам цялата баница и така отгоре лекичко. Оставяме така, докато загрее фурната. Ще пека на най-низкото ниво във фурната, тъй като моята фурна е само с две нива. Ако вашата е по-голяма, може или на средно ниво, или отново на по-долно, зависи колко силно ви пече фурната. Ще ви кажа за колко време се е изпекла, но горе-долу предполагам около 30 минути трябва да отнеме, поне преди толкова ми отнемаше. Без вентилатор ми е фурната, ако е вашата е с вентилатор, искате да печете с вентилатор, я включете на 170-180 и я наблюдавайте. Ако прекалено бързо се зачерви отгоре и стане така с златист загар, намалете, за да може да се изпече хубаво отвътре и да не стане такава глетава. Баницата ни е готова. Много хубаво ухае. Сега ще ви покажа последната стъпка и може би най-трудна, защото трябва да изчакаме малко да поизцине. Надявам се да се изпекла и в долната част. Доста хубаво се е препекла отгоре. Сега слагам 3 чашки и ще обръщам баницата. Ще подпра тавата, за да може да не се слепва, а да стане въздушна. Ето така. Така оставяме баницата, докато се поохлади или поне да не е толкова вряла. След това вече се обръщаме, нарязваме и става много хубава, пухкава, въздушна. И е много важно, когато нареждате корите за баница, да не използвате такива тави, които са с покритие, което лесно може да падне баницата след като я обърнете. Аз винаги използвам такава тава, не знам какъв е материала. Предполагам, че много от вас имат точно такива тави. Ами ще се включа след като изстине, за да мога да я нарежа и да видите как се е получило и отвътре. А баницата се изпече за около 32-33 минутки. На 200 градуса, докато се зачерви хубаво отгоре, след това намалих на 190. Следете си според вашата фурна, наблюдавайте я. Все още пари отдолу, не се е охладила така добре, но аз мисля да я разрежа вече, защото много искам да я опитам и да видя дали въобще се е спекла отдолу. О, колко е хрупкава. О, супер мекичка е. Я да видим. Е, можеше още малко да я изпека. В долната част. Да, съвсем леко е започнала да покафенява, но още няколко минутки са и трябвали. Време е да опитаме баницата. Малко ме е яд, че не оставих. Само на долен рилтан за около 5 минутки, но за следващия път ще знам. Ери, мами. Много, много вкусно. Супер въздушно се е получила. Вижте само. Ема, къде избяга? Хариса ли ти? Ема, по принцип, много не яде баница. Много рядко така. Да, хариса някоя баница. Алекс заспа, после ще я опита. Ние ви благодарим, че бяхте с нас. Ще се видим съвсем скоро с някоя друга вкусна рецепта. Чао!